Камера работи. Вземам ви с мен да видите как снимам останалата част от лятната ми колекция. Разполагам фон от подходящ лист, поставям манекен и включвам осветлението. Изпробвам къде пада сянката, така че да остане в страни от целевото ухо. А целевото ухо е единственото ухо на модела. После малко магия по ръчните настройки на камерата и снимаме. Магията не е малко, ама айде. Вечно търся перфектната комбинация, за да има острота на изображението. Постоянно изпробвам. Забавлявайте се по време на процеса, иначе нищо няма смисъл. Фотоапаратът, с който снимам, е Nikon D3300. Имам го отдавна и не го заменям за нищо по-различно от Sony. Който разбрал. След това прехвърлям снимките на компа и ги редактирам на Photoshop, за да изпъкнат цветовете и да съм по-доволна накрая. Ето и крайния резултат. Част от новата ми колетна колекция вече е качена на сайта, а останалата предстои, надявам се. Ако не ми мине котка път или път не мине котката. Не знам точно.